Ганец Тръчаков, Томас, Ганец Филипас. Водеш на асистенция Томас на Петър Попович. И още едно моте талопта. Хопсон бържи от Джеймса Као Петърбак и сияйно. Крик! Забия за 24-22. Красен тържевител на Филиамс. Спас и Билан може да играти контр. Мала Попович и за няколко на 90. Добро, пресиво. Дабл трябва да се снима с 10 сантиметра за поцела. Това е скочност. Томас и акция 3 на 1 може да бъде реализирана. Красно запославане за Джеймса на Сенси Фотрайта. Джеймс е висок само с 186, ама как го скача. Još jedan povrati pas, pa potraj 9 sekundi, još jedna lopta za Tomasa da skrila, još jedan pokušaj i Tomas će ubaciti. Vodi Crvita 4 sekunde prije kraja. Tomas 13. koš, promašio onaj lijevi ulaz, ali iz dosta teške pozicije, ali drugu jednostavno